събра, Агатуна ни събра, задниците ни съдра, задниците ни съдра. Аз Ленчо Рейков. Аз Петър Сочев. Аз Ясен Маджаров. Аз Филип Талев. Аз Девид Гонев. Аз Края Гънчева. Аз Валерин Гънчев. Започва първия стънт кемп в къщата на багатурите. И начало! Клинч, взимаме гръб! Опитваме се да вземем гръб! Колко време остава? 1 минута. Стоп! Ето че и слънцето изгря. Не може една битка да я реконструираме хубаво, да изглежда добре през камера, ако ние не знаем реалната техника, нали? Как да пуснем правилно правия, как да пуснем правилно кръгообразния ритм, как да пуснем апперкът, кроше и всички тия удари, трябва да знаем как се правят наистина. Приключи първа част от тренировката, бойни техники. Продължаваме с втора, акробатични елементи. Време е да сложите протекторите. Време е да сложим протекторите, става опасно. Аз бойно кълбо сляво рамо. Аз класическо кълбо. Аз бойно кълбо през дясно рамо. Аз задно кълбо с странично кълбо надолу. Аз бойно кълбо смяна на гара. Аз бойно задно кълбо. Ей, това е! Всичко става! Не се отказваш, това е! Браво! Тръгвай, Рене! Тръгвай! Тръгвай! Дай! Оп! Ей, това е! Базово упражнение за каскадьора е кълбото и финта след това. Давай! Так, и минавам към другата работа. Разбирате ли? Айде на обяд! Ова е готов! Айде, пушияци, заповядайте! Айде! Без полюбов. Няма скара и мезе! Няма скара и мезе! Има търчи по трасе! Има търчи по трасе! Така, сега е време практически да приложим упражнението. Готови ли сте? Аз! Един за осигуровка, яска ела. Пеца, давай! Няма да го хвърлят! Дай! Аз готов съм! 3, 2, 1, екшън! Добре. Начало! Добре. Начало!
сега ще го направим с взрив. Филипе, готов ли си? Смело! Пусти! Се начало. Готов? Начало! Начало! Като си във винт, погледа към мен. Айде, давай. Това е друго. Добре. 2, 1, екшън! Аз? Ами, доста добре. Малко беше страшно, но стъка се преодолява. Кой е на ретенча? Да, време на Раян. Готов ли си? Аз? Да. Сега го правим техника, сега не го правим само. Това е след техниката. Айде сега! Добре! Браво! Браво! Ай, Раяне! Начало! Раянски! Браво, Раяне, браво! Малко паднах.